Всеки един европейски гражданин желая нов импулс, нова енергия на Европа, че е недоволен от това, което се случва в момента в Европа и е нормално. Европейската индустриална политика е провал, енергийната европейска политика е пълен провал, социалната политика на Европа е пълен провал и това се случва след приблизително два мандата на дясна Европейска комисия. Тоест, отговорът ни е даден, трябва просто да вземем решението за промяна на тази Европейска комисия, на Европейският парламент, за да можем наистина да имаме една Европа, която действително да се бори срещу проблемите, които са създадени от десницата. Всички знаем, че делокализацията на производството е основен проблем на Европа. Как се борим срещу този проблем? И целите, които си поставяме, знаете, в момента, например, се предлагат новите цели до 2300 година, екологични цели, които по никакъв начин не отговарят на перспективите на европейската индустрия. Да, всички знаем, че трябва да се намуват емисиите, но в крайна сметка Европа е сама. Съединените американски щати не подкрепят тази политика. Китай не подкрепя тази политика. Това, което Франция, примерно, изхвърля като емисии за една година, се равнява на 18 дни за Китай. Как да бъдем конкурентоспособни? Как да мотивираме европейските производители да останат в Европа и да работят при положение, че се взимат решения на високо ниво само и само да се ограничава това производство, че е, кого го интересува и дали те смятат и мислят, когато взимат тези решения, защото един европейски производител, отивайки в една държава, която не е членка на Европейския съюз, но е в Европа, изгражда своето индустриално производство, че той няма никакви ограничения. И какъв е ефектът за Европа? Загуби на работни места и в същото време два пъти повече се замърсява околната среда. Кога Европа си постави економическите цели за следващите години, те да вече търси мерки за намаляване на економическия растеж. Тоест това необмислене, тази хаотична политика, именно води до резултати, които по никакъв начин не могат да бъдат подкрепени от европейските социалисти. Еми, енергетиката. Борехме се, борехме се 8 години по една постава на цел и сега Европейската комисия казва насърчаваме всички държави членки да преразгледат своята политика относно подкрепата си за възновяните енергийни личници. Еми, че това ако не е провал, какво е? Само, че проблемата е и на местно ниво. Защото този опит, който ние го правим именно в България да балансираме енергийната система, големите виновници от ГЕРБ, които в момента оправяме техният проблем, който 2012 година те създадоха, който в, в, в момента наистина имаме едни обтегнати от отношения с конкретни играчи на българският пазар, е създаден именно от ГЕРБ и сега те ни дават такъв, какво да правим. Извинявайте, но това е меко казано на хаос. -то. Защото същите тези хора си затваряха очите и продължение на три месеца допуснаха един а, мощности, равни на един ядрен блок в българската енергийна система. Без да се интересуват кой ще плати тази цена. Без дори да се интересуват от начина по който ще бъде изграден мод моделът, единствено водени от лични корпоративни интереси. И това ще се... Всичко се стоваря върху българските граждани. И сега те дават такъв. Същото и в социалната политика. Нека не забравяме, че най-големият бум на безработицата бе, бе именно по това дясно управление. Кога бяха най-големият отлив на чужестранни инвестиции? Бе, именно по времето на това дясно управление. Българската социалистическа партия вече работи именно за една нов, нов тип политика, базирана на индустрията. Защо е важно? Уважаеми дами и господа, 500 милиарда евро похарчи Европа за спасяване на банките. Да, важно е, чудесно е, така трябва да бъде. Нали? Трябва да имаме стабилна банкова система. Но в същото време, трябваше да има и конкретни инвестиции в сферата на индустрията. Колко похарчи Европа за индустрията? Нула евро. Нула. А в същото време искаме да имаме работни места. Как да стане? В същото време искаме да се развива индустрията, как когато ти самия налагаш политики, която да я ограничават. Да, ние в България започваме, разбира се, да работим на индустрия базирана на нови технологии, на, на иновации, базирана на енергийна ефективност. Но това не е достатъчно само да ги привличаш. Ти трябва да създадеш и условията.